дошли на 5-то издание на Национален фолклорен фестивал Море от ритми Балчик 2015. Това е най-големият ни фестивал като български участници. С този фестивал закриваме така нареченото фестивално лято в нашия град. Даже както виждате и лятото ни си тръгна, продължава да е страхотно времето, всички са доволни. Когато е основан фестивала, ние сме всяка година тук, не сме пропускали никоя година. Фестивал е дума от латински произход и означава празник. Фестивалите са обикновено празненства, свързани с честване на някакво събитие. С подбора на мястото, традицията, сградите, ваканционната атмосфера и със специалните художествени произведения, фестивалите излизат извън рамките на всекидневието. Повечето фестивали са веднъж в годината или през 2 и повече години. Национален фолклорен фестивал Море от ритми се провежда всяка година в края на месец септември. Той разказва за автентичното, акцентира върху него, поднася го във вид, съхранен и предаден от поколенията. Едновременно и конкурс мотивира и дава възможност за стремеж към съвършенство. Съпоставя труд, амбиции и постижения, стимулира емоционалното усещане на участници и публика. Фолклорът носи добрите спомени на нашата история и към това се стреми фестивала – да събира, показва и предава на поколенията. През 2011 година се състоя първото му издание, благодарение на финансовата помощ на община Балчик с изключителното съдействие и подкрепа на кмета Николай Ангелов. Допълнителното финансиране е от спонсори, фирми, еднолични търговци, бизнесмени, частни лица и други. Регламентът на фестивала – конкурс включва 2 раздела – автентичен фолклор и обработен фолклор. В раздел «Автентичен фолклор» се състезават групи за изворен фолклор и обичай, клубове за народни хора и конкурс за автентична носия. Участието в един раздел и подредбата на групи, различни по характер, не е професионално. Оценяването е несправедливо и това води до появата на негативни настроения и отзиви от страна на участници и затрудняване работата на журито. В раздел «Обработен фолклор», разделен на 3 възрастови групи, малкият брой колективи налага включване на танцови състави, ансамбли и камерни изпълнения да се съревновават помежду си. Това не дава възможност за равностойна надпревара и поражда конфликти между участниците, както и затрудняване при оценяването от страна на журито. През 2012 година при подготовката на второто издание на Националния фолклорен фестивал Море от ритми се вземат под внимание тези фактори. Раздел «Автентичен» вече включва 2 категории. Категория А – групи за изворен фолклор и обичаи. Категория Б – клубове за народни хора. Конкурс за автентична носия. Това обособяване значително улеснява задачата на журито и дава възможност на участниците за положителна нагласа и емоции, за желание за създаване, контакти и приятелски отношения. Излизането и разширяването на дейността на фестивала извън конкурсната програма с включването на уличката на занаятите дава много добър резултат, предизвиква позитивно настроение и емоции в участниците, гости и жители на града. Чрез нея се предоставя възможност всеки желаещ да се докосне до занаята за придобиване на реална представа как се изработва съответния продукт, стока или предмет от бита на българина. По този начин се обяснява и показва истинската стойност на изделието, не само като стока в магазин с цена. Паралелно се осъществява и една от целите на фестивала – зареждането на любовта към фолклора и традициите пред децата, съхраняването на ценностите от миналото и предаването им на младото поколение. Осмисленето и непрекъснатото търсене на възможно най-изчистен и ясен регламент води до разширяване на разделите автентичен и обработен с включване на песенен фолклор. Така категориите в него стават 4, а за клубовете е обособен отделен раздел. С включването на хорове, групи и индивидуални певци, броя на участниците през 2013 година достига над 1300. Гордостта на организаторите е и създаването на химн на фестивала. Негови автори са Петю Кръстев, диригент на оркестъра на ансамбъл Пирин и бълчишката поетеса Стефка Керчева. През 2014 година интересът и желанието за участие на деца и млади изпълнители от школи, профилирани паралелки и училища налагат разширяването на регламента с още един раздел – обработен фолклор за професионалисти.
За първи път фестивалът се излъчва директно в интернет пространството чрез стрим продукт, осъществен от Радио Добруджа. В мини-юбилейното 5-то издание през 2015 година участниците са над 1400. Изпъстрят улиците на фестивалния град Балчик с колоритните си костюми, багрите на българската шевица, звуците и ритмите на мелодията и песента. През 5-те издания съпътстващи програми на фестивала са уличката на занаятите, детска хоротека, изложби на автентични носии. В последната се обръща сериозно внимание на най-малките участници с включването на кът за оцветяване на български носии по образец. 24 костюма имат възможност да оживеят с помощта на боичките и детските ръчички. Книжките за оцветяване са дело на сливенската художничка Дора Куршумова. Най-голямото предизвикателство към организаторите е новата съпътстваща програма на фестивала – работните ателиета за песен и хореографска композиция, за които по-подробно ще бъде разказано във втората част на филма. А за това какво е днес фестивалът, разказват зрители и участници. Трябва да ви призная, че Море от ритми е наречен този фестивал, но вече втори ден този площад, тук централния площад в Балчик, се люлее не само от ритми, но това е едно море от багри, от звуци, от инструментални мелодии, от песни и както и вие започнахте, ако една добруджанска песен ни кара да се чувстваме българи, трябва да ви призная, че точно на един такъв форум, на един такъв фестивал, като че ли усещаш своята национална принадлежност, някакси кръвта ти кипва. Важно е това, което се прави тук. И то е да се възкресява, да се съхранява българското. Наистина, както одеве казахте, едно огромно море от багри, шевици, танци, ритми. Ако и одеве бяхте винаги, ето, там има все още не само на сцената, но и отстрани, и зад публиката се извиват хора, и то от млади хора. От това по-прекрасно, като гледка, както се казва, здраве му кажи, да. Става дума за автентичния, за истинския фолк, а не за онова явление, което се опитваше да промени мисленето на хората в тази посока и да извади ментето наяве. Тук е изключително като сугестия, защото само човек, който е бил срещу сцената и вижда най-младият участник на 2 години и половина дете да пее народна музика, народна песен, представете ли си какво усещане е това, или пък една възрастна жена на 90 години, която се качва на сцената едва, но пее автентичен български фолклор. Това може да каже на хората за какво става дума и да зададе, разбира се, на нашето общество много въпроси. Аз бих искал да нарека явлението в случая любов към фолклора. Това, за което вие говорите в случая, е мотивацията на хора да пропътуват от Перник до Балчик с нощния влак за своя сметка, за да участват в фестивала в Балчик. Мисля, че звучи изключително красноречиво. Тук, за моя радост, няма пиар. Тук е онази любов, която другото явление, за което говорих преди малко, не можа да създаде към себе си и то си отшумява. А фолклорът явно е вечният. За оценяването на таланта и нивото на участниците и колективите, организаторите канят компетентно жури в областта на фолклора, съставено от 4 члена. За 5-та година член на журито, а тази и негов председател е професор Антон Андонов, балетмайстор на ансамбъл Тракия, завеждащ катедра хореография в Академията за музикално-танцово и изобразително изкуство град Пловдив и преподавател в нея, журирал в национални и международни фестивали и събори. Марио Егов, главен художествен ръководител на ансамбъл Странджа, носител на награда за авторство в национален конкурс "Децата на България танцуват" на Златна лира 2005 на Съюза на българските музикални и танцови дейци. Данислав Кехайов, народен певец, фолклорист, директор на Обединена общинска школа по изкуства и фолклорен ансамбъл Слънчев бряг при община Несебър. От 2014 година директор на ансамбъл Пирин Благоевград. Доктор Николай Ников, фолклорист, етнолог, педагог. Участва в международни симпозиуми и конгреси в България и в чужбина. Член на Съюза на учените в България. Научен сътрудник първа степен камбан. Главен асистент, доктор по музикално и танцово изкуство. Във всеки един фестивал, конкурс има наградени, има и ненаградени.
Честито на наградените. Това, че има колективи и участници, които не са наградени, не означава, че са се представили зле. Но винаги има първо, второ и трето място. А ето кои са наградени в раздел Автентичен фолклор. Категория А – Танцов изворен фолклор. Първо място – Ансамбъл за автентичен фолклор при Народно читалище Дочо Михайлов, 1906, село Бабук, област Силистра, с ръководител маестро Нено Петров. Второ място – Танцова група Зорница при Народно читалище Зора, 1912, село Чернево, област Варна, с ръководител Свилен Христов. Трето място – Мераклийче при Народно читалище Христо Ботев, 1928, село Копаница, област Перник, с ръководител Василка Николова. Категория Б – Обреден фолклор. Първо място – Фолклорен ансамбъл Кабиле при Народно читалище Напреда, 1930, село Кабиле, област Ямбол, с ръководител Мария Косева. Второ място – Фолклорен колектив Ситовци при Народно читалище Христо Смирненски, 1940, село Ситово, област Силистра, с ръководител Стефан Станчев. Второ място – Група за изворен фолклор при Народно читалище Светлина, 1923, село Голямо Враново, област Русе, с ръководител Зорка Русева. Трето място – Самодеен колектив при Народно читалище Зора, 1912, село Чернево, област Варна, с ръководител Мирка Янева, които се представиха с два обичая. Категория В – Хорове над 18 години. Фолклорна певческа група при Народно читалище Просвета, 1928, село Чарган, област Ямбол, с ръководител Велка Събева. Журито е присъдило още едно първо място – Мъжка певческа група при Народно читалище Дочо Михайлов, 1906, село Бабук, област Силистра, с ръководител маестро Нено Петров. Второ място – Група за автентичен и обработен фолклор Пероника при Народно читалище Светлина, 1905, село Горно Сахране. Още едно второ място за група за автентичен фолклор при Народно читалище Христо Ботев, 1907, село Мадрец, област Стара Загора, с ръководител Елена Няголова. Още едно второ място за група за автентичен фолклор при Народно читалище Съзнание, 1928, село Голямо Асеново, област Хасково, с ръководител Гинка Иванова. Трето място – Женска група за автентичен фолклор при Народно читалище Искра, 1952, село Лозенец, област Бургас, с ръководител Георги Димов. Още едно трето място за женска фолклорна певческа група при Народно читалище Слънце, 1938, село Горно Драглище, област Благоевград, с ръководител Елена Циркова. Категория Г – Индивидуални изпълнения до 18 години. Първо място – Соня Стефчова Яцова към детска музикална школа при Националното училище по изкуствата Добри Христов, град Варна, област Варна, с ръководител Дафинка Дамянова. Второ място – Мария Виктория Славова Колева от Националното училище по изкуствата Добри Христов, град Варна, област Варна, с ръководител Дафинка Дамянова. Още едно второ място за Светлана Янкова Великова при Народно читалище Отец Паисий, 1940, село Межден, област Силистра, с ръководител Димитричка Денева. Трето място – Ралица Пламенова Стамболиева, град Бургас, област Бургас, с ръководител Пепа Запрянова. Категория Г – Индивидуални изпълнения над 18 години. Първо място – Не се присъжда. Второ място – Димитър Пехливански при Народно читалище Отец Паисий, 1940, село Межден, област Силистра. Трето място – Спасийка Димитрова, Народно читалище Свети Димитър Басарбовски, 1902, село Басарбово. Още едно трето място за Митра Иванова Борисова от клуб на инвалида Надежда, град Гълъбово, с ръководител Веселина Борисова. Категория Д – Автентична носия. Женска носия на Боенец при Народно читалище Светлина, 1923, село Голямо Враново, област Русе, бронзов плакет. Мъжка коледарска носия при Народно читалище Отец Паисий, 1942, село Кайнарджа, област Силистра, бронзов плакет. Големият брой и добре съхранените автентични носии в тазгодишното издание затрудни журито, което присъди още две награди в тази категория. Плакет за женска носия при Народно читалище Напреда, 1930, село Кабиле, област Ямбол. Още един плакет за мъжка носия при пенсионерски клуб Надежда и Народно читалище Отец Паисий, 1926, село Завой, област Ямбол. Раздел Обработен фолклор. Категория А. Танцови състави и ансамбли, първа възрастова група. Първо място – ансамбъл Дръстър при Народно читалище Дръстър, 2012, град Силистра, с ръководител Димитър Джамбазов. Второ място в тази категория не се присъжда.
Трето място – детски танцов състав при Народно читалище Искра 1952, село Лозенец, област Бургас, с ръководител Мария Върбанова. Категория А – танцови състави и ансамбли, втора възрастова група. Първо място – детски фолклорен танцов ансамбъл Бизоне при Народно читалище Съгласие 1890, град Каварна, област Добрич, с ръководител Стела Иванова. Второ място – детски танцов състав Барборино при Народно читалище Зора 1894, град Шабла, област Добрич, с ръководител Гергана Дафова. Поради изключителната конкуренция в тази годишното издание, журито присъди 3 трети места в тази категория. Танцов състав над Играйме при Народно читалище Пробуда 1930, село Страшимирово, община Белослав, област Варна, с ръководител Диляна и Борислав Василеви. Трето място за фолклорен ансамбъл Слънце, град Суворово, област Варна, с ръководител Петранка Железова. И още едно трето място за детски танцов състав Приморче при Народно читалище Самообразование 1919, град Приморско, област Бургас, с ръководител Мария Върбанова. Категория А – танцови състави и ансамбли, трета възрастова група. Първо място – младежки танцов състав Българка при Народно читалище Зора 1894, град Шабла, област Добрич, с ръководител Гергана Дафова. Второ място – ритъм 7-8, град Варна, област Варна, с ръководител Маргарита Киндова. Трето място – танцова формация Сухашко настроение при Народно читалище Асен Златаров 1921, село Сухаче, област Плевен, с ръководител Христофор Цонков. Категория В – хорове над 18 години. Първо място – женска вокална група Ситовски снахи при Народно читалище Христо Смирненски 1940, село Ситово, област Силистра, с ръководител Станчо Арсов. В тази категория журито е присъдило 3 втори места. Фолклорна формация Шарена китка при Народно читалище Развитие 1898, село Метковец, област Монтана, с ръководител Цветан Биволарски. Женска фолклорна група Светлина при Народно читалище Светлина 1924, село Калиманци, област Варна, с ръководител Душка Вълчева. Женски народен хор Келара при Народно читалище Алеко Константинов 1884, град Провадия, област Варна, с ръководител Тодорка Михова. Трето място – фолклорна група Здравец при Народно читалище Наука 1927, село Левски, област Варна, с ръководител Тихомир Тодоров. Още едно трето място за квартет Преслава при Народно читалище Развитие 1874, град Велики Преслав, област Шумен, с ръководител Валентина Янкова. Категория Г – индивидуални изпълнения, първа възрастова група. Първо място – Йордан Светлев Станчев към школа по народно пеене при Националното училище по изкуствата Добри Христов, град Варна, с ръководител Павлинка Тодорова. Още едно първо място за Сияна Красимирова Крумова при Народно читалище Асен Златаров 1921, село Сухаче, област Плевен, с ръководител Крум Ефремов. 2 втори места – Елица Евгениева Николова към школа по народно пеене при Националното училище по изкуствата Добри Христов, град Варна, с ръководител Павлинка Тодорова. Второ място за Симона и Жанет Колеви при Народно читалище Светлина 1924, село Калиманци, област Варна, с ръководител Сийка Драганова. Трето място за Славея Яворова Младенова от Средно общообразователно училище Сава Доброплодни, град Шумен, област Шумен, с ръководител Янка Димитрова. Категория Г – индивидуални изпълнения, втора възрастова група. Първо място Петя Станиславова Панева към школа по народно пеене при Националното училище по изкуствата Добри Христов, град Варна, с ръководител Павлинка Тодорова. Второ място в тази категория не се присъжда. Трето място за Таня Докторова при Народно читалище Просвета 1912, село Стефан Караджа, област Варна, с ръководител Даниела Александрова. Категория Г – индивидуални изпълнения, трета възрастова група. Първо място в тази категория не се присъжда. Второ място Петър Ников Петров при Народно читалище Просвета 1912, село Стефан Караджа, област Варна, с ръководител Даниела Александрова. Трето място Тихомир Тодоров при Народно читалище Наука 1927, село Левски, област Варна. Раздел Обработен професионалисти. Категория Г. Индивидуални изпълнения, втора възрастова група. Първо място Сияна Юлиянова Атанасова от Националното училище по изкуствата Добри Христов, град Варна, с ръководител Павлинка Тодорова. Второ място Донко Марков от Националното училище по изкуствата Добри Христов, град Варна, с ръководител Павлинка Тодорова. Трето място Ефи Стефанова Стефанова
от Националното училище по изкуствата Добри Христов, град Варна, с ръководител Павлинка Тодорова. Още едно трето място за Мария Румянова-Стефанова от Националното училище по изкуствата Добри Христов с ръководител Павлинка Тодорова. Категория Г – индивидуални изпълнения, трета възрастова група. В тази категория се присъжда само първо място. И то е за Миглена Калинова-Димитрова от Националното училище по изкуствата Добри Христов, град Варна, област Варна, с ръководител Дафинка Дамянова. И в раздел клубове журито срещна голямо затруднение и затова присъди 2 първи, 2 втори и 2 трети места. Първо място – фолклорен танцов клуб Хорце, град Добрич, с ръководител Севдалина Атанасова. Първо място – клуб за народни хора Задявка, град Шумен, област Шумен, с ръководител Жечко Колев, които са взели участие през 5-те години. Второ място – клуб за български хора Нашенци, град Русе, област Русе, с ръководител Соня и Венцислав Неделчеви. Второ място – клуб за народни танци Моряците, град Варна, област Варна, с ръководител Силвия Матеева, Мария Малешкова и Росен Иванов. Трето място – клуб за народни танци Жатвари, град Добрич, с ръководител Морен танцов клуб Астея, град Царево, област Бургас, с ръководител Русица и Николай Димитрови. Един от най-атрактивните моменти на Националния фолклорен фестивал Море от ритми е връчването на специалните награди на журито, които са осигурени от партньорите на фестивала. А ето ги и тях. Най-артистично дете – плакет от Ротари клуб Балчик, Теодора Антонова Славова, към школа по народно пеене при Националното училище по изкуствата Добри Христов, град Варна, с ръководител Павлинка Тодорова. Най-артистичен детски колектив – Захарни изделия АД, база Балчик. Фолклорен танцов ансамбъл Балик при Народно читалище Васил Левски, 1959, град Балчик, област Добрич, с ръководител Галина Димитрова. Специална награда за най-малък участник, 2 години и половина, осигурена от магазин Пами Маркет, град Балчик. Виктория Димитрова Петрова, към Сдружение Роден край, село Зафирово, област Силистра. Награда за най-малък талант, осигурена от магазин Малкият принц, град Балчик. Жаклин Колева, село Калиманци, област Варна. Специална награда печено прасенце спечели клуб за народни хора Задявка, град Шумен, област Шумен, с ръководител Жечко Колев. Наградата се присъжда за най-многоброен колектив, осигурена от ресторант Верони, град Балчик. 25 литра вино спечели клуб за български хора Нашенци, град Русе, област Русе, с ръководител Соня и Венцислав Неделчеви. Наградата е присъдена за най-весел и атрактивен колектив. Награда за най-добър вокален педагог магазин Angels, град Балчик, печели Дафинка Дамянова, град Варна. Награда за най-добър хореограф магазин Априори, спечели Стела Иванова, град Каварна. Награда на исторически музей град Балчик за съхраняване на автентичния фолклор спечели група за автентичен фолклор при Народно читалище Светлина, 1929, село Сваленик, област Русе, с ръководител Цонка Кънева. Новите специални награди, които са осигурени от Мим Студио град Варна за най-лична мома и най-личен момък, са присъдени на Николая Диянова Колева от град Балчик и Антонио Атанасов Минев от град Силистра, които ще бъдат и лица на фестивала през 2016 година. Специални награди за постоянство на ръководител, 5 години участие с колективи Марияна Ганчева, град Мартен, ваучер Хотел Хелиос. Жечко Колев, град Шумен, ваучер Хотел Лотос. Димитър Джамбазов, град Силистра, ваучер Хотел Реджина Мария. Специална награда за творческа дейност. Ваучер е осигурен от голф игрище Лайтхаус. То се присъжда на Павлинка Тодорова, град Варна. Специална награда на кмета на град Балчик Николай Ангелов. Картина «Очакване». Журито присъди на Мераклийче при Народно читалище Христо Ботев, 1928, село Копаница, област Перник, с ръководител Василка Николова. Знам, че всички вие очаквате да дойде следващия септември и отново да дойдете на този прекрасен фестивал. За Море от ритми фестивала мога да кажа, че има много голяма организация. Просто отговорника на групата ни посрещна.
настанина, постоянно държеше връзка с нашата секретарка на читалището. Абсолютно всичко е на ниво. Най-ми хареса ми това, че българския фолклор може да направи тези неща да го съхрани. По този начин нека да имаме един апел към всички българи. Стойте в България. Нека да направим така, че да сме добре. Ние ще направим така, че да бъдем всички щастливи, за всички да има работа, ако може всички да сме добре. Как успяхте, госпожо Гаврилова, да направите това чудо? Радвам се, че е такава обратната връзка и такова е впечатлението и мнението на участници и гости. Наистина се получи един невероятен празник. Тази година имахме много голям брой участници. 82 колектива, 51 участника, 12 от които колектива са детските, което много ме радва. Това означава, че нашия фолклор няма да загине. Как успях ли? Успях с благодарение на помощта на община Балчик, на кмета господин Ангелов, на многото партньори, на екипа, с който работих, благодарение на амбицията, с която се включиха всички в организирането на този празник. Ние сме поколението, което трябва да възпитаме българския дух, за да може то да чувства принадлежност към тази родина, за да не остават децата тук. Това е една от целите и идеята на фестивала. На малкото ни юбилейно издание, 5-годишното, лично аз за себе си пожелавам дано на 55-тото пак да сме тук. Свърши. Сега ще се прибера вкъщи, ще си налея една ракия няколко пъти и ще чакам да се върна тук след една година.